Нямаше как да го спра. Подземният копач пак се измъкна. Трябва да му попречим по монорелсът. Мразот! Да! Налага се да го спрем преди да стигне надлеза. Ще го избутам далеч от сградите. Много ти благодаря, младежо. Какво? Виолета! Харесвам работата на мама! Чао, скъпи! Ще гледам децата. Няма проблем. Този юни. Не трябва да го изчисляваш така, тате. Математиката си е тази. Все същата е. Все същата. Как мина с Виолета? Без проблем. Чак-чак, лесно ли заспах? Чак! Той е в отлично здраве. Отново е време за феноменалните. Какво е? Амам, бисквитка. Олене! Бисквитка. Странна работа. Феноменалните две. 15 юни в кината на 2D и 3D.